аз съм вашият Джокер. С моя помощ ще откриете пътят на аромата. Розопроизводството и производството на розово масло е древно изкуство, което датира от хилядолетия. Ароматът на розата, нейната красота и лечебни свойства са пленявали човечеството още от най-древни времена. Нека заедно се постъпим в историята на тази благородна култура. Розата, особено маслодайната, известна като роза дамасцена, е култивирана заради нейното ароматно масло, което е ценено и до днес. Барачите започват работа рано сутрин, преди слънцето да изгрее, за да запазят свежестта и аромата на розовите венчелища. Всяко венчелище се бере внимателно на ръка, за да се избегнат повреди. Този процес се нарича розобер. Розите се поставят в големи медни казани, наречени гюлпана, които са пълни с вода. Медта е благороден метал, който не взаимодейства с етеричните масла и не променя техния аромат. Казаните загряват, като веднага парът минава през венчелищата и отнася със себе си ценно етерично масло. Процесът се нарича дестилация. Сместа се оставя да престои, за да се отдели розовото масло, което е по-лесно и изплува на повърхността. Произведеното розово масло се съхранява в маслени шишета, най-често с желязна кутия, предпазваща ги от счупване. За събиране на розовото масло в селата, както и за износ са използвани медни калайдисани съдове кункуми. Всяка стъпка от процеса се извършва ръчно, което позволява по-голям контрол върху количеството на крайния продукт. Розовото масло се подлага на различни анализи, за да се гарантира, че отговаря на високите стандарти за чистота и качество. Първата лаборатория е създадена в Казанлък през 1907 от Христо Ярамко. Произведеното количество розово масло се измерва със специална единица за тегло, наречена мускал, която е заета от арабите и е равна на 4,98 грама или приблизително 5 грама. Роза дамасцена е не само символ на България, но и ценен ресурс, който допринася за развитието на туризма и икономиката на страната. Посещението на Розовата долина е едно незабравимо преживяване, което ще ви введе в света на ароматите, традициите и красотата.